Представете си човек, който е хвърлен жив в котел с врящо масло. Тълпата чака да го види, да крещи, да гори, да умре. Но това, което се случва след това, противоречи на всяка човешка логика. Става невредим. Това е историята на апостол Йоан, свидетел на чудеса, любим ученик на Исус от Назарет и оцелял след един от най-бруталните опити за екзекуция, записван някога. Чудо? За мнозина да, но за него може би това беше просто още едно потвърждение, че той е точно там, където Бог иска да бъде. Във време, в което да си християнин можеше да коства живота ти, Йоан не само оцеля, той процъфтява сред огъня на християнското преследване. Под командването на Домициан, един от най-жестоките императори срещу ранното християнство, Йоан е преследван, измъчван и въпреки това остава непоколебим. Неговото свидетелство обхваща векове не само като разказ за болката, но и като символ на непоклатима вяра. Що за вяра е тази, която устоява дори на врящо масло? Може би сте изправени пред ситуации, които изглеждат непоносими. Натиск, несправедливост, болка, която гори отвътре. Историята на Джон не е само за миналото, тя е за оцеляването днес. Как да останеш прав, когато светът очаква да се откажеш? Как да запазим надеждата, когато всичко изглежда изгубено? В това видео ще се потопим в тази мистерия, това чудо, този необикновен живот, който все още говори на сърцата ни. Ще научите за скромния произход на този галилейски рибар, божественото му призвание, интимната му връзка с Исус и впечатляващата му мисия в изгнание на Патмос. Всеки детайл, всяка глава ще ви разкрие нещо ново за Джон, за Бог и може би за вас самите. Подгответе се да разберете защо този човек, оцелял от невъзможното, написа книгата Откровение с такъв духовен авторитет. Ами ако ви кажа, че чудото на Йоан не е просто да оцелее, но и да продължи да обича, проповядва и разкрива божествени видения дори след болката, затова поеми дълбоко въздух и ела с мен, защото историята, която ще чуете, може да промени начина, по който гледате на собствените си котли. Казват, че някои моменти в историята са толкова интензивни, че изглеждат изтръгнати от страниците на епична книга. Един от тези моменти беше, когато Йоан, апостол, беше хвърлен в котел с врящо масло. Това трябваше да е краят. Наказанието било наредено от Домициан, римски император, известен с жестокостта си към последователите на Исус. Но се случи нещо невероятно. Жоал не изкрещя, не се изгори, не умря. Излязал от казана като потопен в топла вода. Чудо? Да, такъв, който кара света да спре и да погледне. Новината за чудотворното оцеляване се разпространи като горски пожар. Сякаш самият Бог бе протегнал ръката си над Йоан, защитавайки любимия си ученик от удивените погледи на неговите палачи. Този епизод стана вододел в християнското преследване. Стражите се оттеглиха, хората мърмореха, Домициан, унизен, избира да заточи Йоан на остров Патмос. Но той не знаеше, че това наказание ще стане сцена за едно от най-великите пророчески откровения, записани някога в ранното християнство. Представете си въздействието на това върху вярата на християните по онова време. Да видя някой да се измъква от врящото масло без нито едно балонче беше повече от знак. Това беше вик от небето, който казваше: «Все още съм с теб». Мнозина повярваха не само като чуха, но и като видяха. Непоклатимата вяра на Йоан стана гориво за надеждата на онези, които бяха изправени пред затвор, бичуване и смърт заради вярата си в Исус от Назарет. Чудото се превърна в духовна забележителност, която щеше да отеква за поколенията. Но защо Джон? Защо е това чудо с него? Някои учени смятат, че мисията му все още не е приключила. Той трябваше да напише книгата на Откровението. Други посочват неговата интимна връзка с Христос, някой, който е бил в Гетсимания, преображението, тайната вечеря и в подножието на кръста.
Може би Бог казваше, че всеки, който остане близо до Него, остава недосегаем от това, което светът смята за разрушително. Оцеляването на Джон е повече от физическо. То е духовно, то е символично, то е божествено. И големият въпрос, който остава е, дали същият този Бог все още действа така днес? Възможно ли е, изправени пред нашите собствени котли, натиск, кризи, загуби, все още да изпитаме този вид свръхестествена защита? Джон доказа да. И неговата история, освен че е чудотворна, е покана да вярваме, че никое масло не е твърде горещо, за да може Светия Дух да предотврати изгарянето на тези, които той е избрал да защити. Но пътуването на Джон едва започва. Животът през първи век след Христа беше ходене върху нагорещени въглени. Римската империя управляваше с желязна ръка и въпреки че позволяваше известно религиозно разнообразие, всичко беше под наблюдение. Всяка група, която заплашваше властта на императора, се смяташе за опасна. Именно в този бурен сценарий апостол Йоан се открои като един от най-твърдите гласове на ранното християнство. Той не просто беше свидетел на живота на Исус от Назарет, той продължи да провъзгласява тази истина, дори когато беше скъпо. Император Домициан, приемникът на Нерон, засили преследването на християните, третирайки последователите на Исус като врагове на държавата. Всеки признак на бунт, включително отказ да се поклони на императора като Бог, се наказва с мъчения или смърт. Жоао отказа да мълчи. Той не можеше да отрече това, което беше видял със собствените си очи, преображението, възкресението, действието на Светия Дух. Това го поставя директно в прицела на империята, но също така го превръща в скала за вярата на ранната църква. Животът на Йоан е преплетен с растежа на християнството под силни репресии. Докато мнозина избягаха, той остана. Докато другите се криеха, той проповядваше. Сякаш от самия Христос бе наследил мисията да подкрепя слабите във вярата. И какво го караше да продължава? Непоклатимата му вяра, живата му памет за Исус и отдадеността му да се грижи за църквата, особено след като видя толкова много апостоли мъченически. Йоан знаеше, че трябва да поддържа жив пламъка на Евангелието на Йоан и виденията, които вече започваше да вижда. Именно в тази напрегната среда думите придобиват тежест. Казването «Исус е Господ» не беше крилата фраза, това беше смъртна присъда, но това беше и вик за духовна свобода. Жоао разбира, че посланието трябва да бъде запазено, дори с цената на свободата му. Решението му да не бяга от опасността, а да се изправи срещу нея, накара гласа му да отекне посилно. И по ирония на съдбата, колкото повече Рим се опитваше да накара християните да млъкнат, толкова повече християнството се разпространяваше като горски пожар. Този сценарий ни подканва да помислим как можем да запазим вярата си, когато всичко около нас ни казва да се откажем. Джон е живял в епоха, в която да бъдеш верен означава да се сблъскаш с омраза, мъчения и изолация. И все пак той остана. Това ни показва, че християнската вяра не е родена в комфорт, а в конфронтация. И оттам започваме да разбираме защо животът на Йоан не е просто исторически, той е пророчески. Но пътуването му започна преди там, на брега на морето, с хамак в ръце и обаждане, което щеше да промени всичко. Джон не е роден в дворец, нито е израснал заобиколен от пергаменти и учители. Неговият произход е прост, млад мъж от Галилея, син на Зеведей, рибар по занаят и семейни обичаи. Неговият свят беше направен от хамаци, лодки и ранни сутрини в морето. Но именно там, в суровото и небляскаво ежедневие, Бог започва да оформя велики истории. Жоао отрано научи стойността на търпението, постоянството и слушането, умения, които по-късно ще бъдат от съществено значение за чуването на гласа на Светия Дух. Въпреки ръчната работа, Жоао демонстрира духовно безпокойство.
Още преди да последва Исус от Назарет, той е бил ученик на Йоан Кръстител, пустинния пророк, който е подготвил пътя за Месията. Това показва, че той не просто лови риба, но и търси смисъл. Тази жажда за нещо по-голямо го доведе до срещата с Спасителя. Когато Исус го повика, Йоан вече беше на място, култивирайки душа, която копнееше за нещо вечно, нещо по-дълбоко от езерата на Галилея. Много хора смятат, че трябва да бъдат на необикновени места, за да изживеят забележителни духовни преживявания. Но Джон доказва обратното. Той идваше от провинцията, без титли, без слава, но въпреки това беше избран да бъде един от стълбовете на ранното християнство. Този избор говори много за това как Бог действа. Той гледа сърцето. Докато силните бяха игнорирани, младият рибар беше отделен, за да стане свидетел на чудеса, да разкрие божествени видения и да напише думи, които ще обхванат поколенията. Детството на Джон може да е било тихо в очите на света, но шумно в очите на Бог. Може би не си е представил, че един ден ще бъде известен като любимия ученик. Но така работи пътуването на вярата. То започва в невидимото. Този тийнейджър от водите ще стане апостол, който ще пише за Възкресението, Преображението, Тайната вечеря и небесните мистерии в книгата Откровение. Всичко започна със сърце, готово да слуша. И най-впечатляващото, дори след като е преживял толкова много чудеса, Жоао никога не е загубил своята същност. Той остана прост, чувствителен и съсредоточен върху Христос. Неговото скромно начало не го ограничаваше. То всъщност беше най-голямата му сила. И може би това е тайната. Колкото по-вкоренени сме в това, което е истина, толкова по-високо можем да летим в това, което е духовно. Но всичко ще се промени радикално, когато чуе обаждане, покана, която ще го отведе далеч от мрежите и ще го отведе право към вечните цели. Беше още един обикновен ден на брега на Галилейското езеро. Жоао и брат му Тиаго се грижеха за мрежите, както правеха години наред. Миризмата на риба, шумът на вълните, рутината, всичко изглеждаше същото. Докато един глас не пробие ежедневието: «Следвайте ме и аз ще ви направя ловци на хора», не беше просто покана. Самият Исус от Назарет ги призовава към нещо по-велико. В този момент Жоао изостави всичко – мрежи, лодка, стабилност, за да се гмурне към една вечна цел. Това призвание беше повече от смяна на професията. Това беше трансформация на идентичността. Йоан вече нямаше да бъде просто синът на рибаря Зеведей. Той ще бъде ученик, пратеник, апостол. Това първоначално, на пръв поглед просто решение, ще го постави лице в лице с събития, които ще оформят света. Понякога едно просто «да» променя хода на историята. И Джон каза «да», със смелост, вяра и почти детинска увереност, същата, която виждаме в онези, които знаят, че Бог е подготвил нещо велико. Най-интересното е, че Исус не даде материални обещания. Не съм казал, че ще имат богатство, престиж или сигурност. Това, което предложихте, беше път. Призив да живеем с цел да вървим рамо до рамо с Учителя, да познаваме истината, която освобождава. И Жоао разбра, че това струва повече от всяка печалба от риболов. Нейната непоклатима вяра започва там, не с чудеса или видения, а с избора да се довери на човек, който говори с власт и любов едновременно. Много хора днес чакат да чуят глас от небето, знак, нещо необикновенно, за да повярват. Но призивът на Йоан показва, че Бог говори и с прости неща. Поглед, едно изречение. Присъствие, което ни докосва толкова дълбоко, че вече не можем да го игнорираме. Ако чувствате, че има нещо, което ви призовава да живеете с повече смисъл, може би това е същият този глас, който е говорил на Жоао, отекващ отвътре. И когато отговорите на това обаждане, всичко се променя. Не отвън навътре, а отвътре навън. Това беше началото на истинското пътуване на Джон. Младият галилеец, който размени мрежи срещу души, който избра да следва дори без да знае дестинацията.
И именно в тази стъпка на вяра той започна да вижда невидимото, да се докосва до вечното, да върви редом с живия Христос. Но това, което Йоан все още не знаеше, е, че това решение ще го накара да изживее най-интимните моменти от живота на Исус и че сред всички той ще бъде известен като най-близкия до Спасителя. От самото начало Йоан демонстрира уникална чувствителност към Исус от Назарет. Това не беше просто подчинение, беше връзка. Докато други апостоли спореха за това кой ще бъде най-великият, Йоан се тревожеше да не бъде близо. И той беше с Исус в най-интимните моменти, като преображението, когато видя Учителя в небесна слава до Мойсей и Илия. Той беше очевидец на Христос, който беше повече от човек. Той беше божествен и това го беляза дълбоко. Йоан също стана свидетел на възкресението на дъщерята на Яир. Видя смъртта победена там, в стаята на момичето, само с докосване и дума. Всяко чудо, гравирано в паметта му, напомняше кого следва. Но може би нито един момент не е бил толкова въздействащ, колкото Гетсимания. Там, в градината на агонията, Йоан видя Месията да плаче, да се поти от кръв и да се предава. И въпреки това остана. Той не е избягал. Беше оставено, защото тези, които истински обичат, остават дори когато изглежда, че всичко се разпада. На тайната вечеря жестът да отпусне главата си на гърдите на Исус не беше просто интимност, беше разбиране. Жоао плени сърцето на Учителя. Слушайте сърдечния си ритъм, почувствайте болката си, очаквайте раждането си. Той не само знаеше думите на Христос, той познаваше чувствата му. Това е разликата между това да следвате някого и да бъдете дълбоко свързани с него. Йоан беше ученикът, обичан не от фаворизиране, а от привързаност, от посвещение, от взаимна любов. Тази близост с Исус оформя всичко, което Йоан по-късно ще напише и проповядва. Неслучайно неговото Евангелие е най-рефлексивното, най-символичното и най-духовно дълбокото. Той не само разказва факти, но разкрива сърцето зад събитията. За Йоан Исус не беше просто спасителят на света, той беше приятелят, братът, Богът, който докосна човечеството с сълзи и истина. И може би за това той беше избран да получи толкова интензивни божествени видения на Патмос. Когато разглеждаме тази връзка между Йоан и Исус, ние сме поканени да преминем отвъд повърхностното. Вярата не е само ритуали и доктрини, тя е свързана с интимност, за това да знаеш къде да отпуснеш главата си в дни на хаос. Йоан ни учи, че близостта до Христос променя всичко – перспектива, сърце, мечти. И тази интимна връзка с Спасителя само ще се засили преди кръста, където любимият ученик ще има роля, която никой друг не е имал. Сцената беше изпълнена с болка, мъка и очевидно поражение. Исус, висящ на кръста, кървящ, изоставен от мнозина. Но Джон беше там. Докато други ученици бяха избягали от страх от преследване, той остана в подножието на дървото. Той беше единственият мъж от близкия кръг, който не се скри в този критичен момент. И какво разкрива това? Смелост, да, но повече от това – лоялна любов. Жоао нямаше нужда да разбира всичко, той просто имаше нужда да бъде близо и беше така до края. В този момент Исус, дори в изключително страдание, поглежда към Йоан и му поверява свята мисия – да се грижи за Мария, неговата майка. Ето я майка ти. Този акт далеч надхвърля практическата отговорност. Той е печат на доверие. Посред хаоса Исус предава най-ценното в ръцете на любимия си ученик. Това ни показва, че верността в болка генерира духовна власт. Йоан не просто последва Исус, той имаше доверие от него. Сцената с кръста също е емоционална и богословска забележителност. Йоан не беше просто свидетел на историческо събитие, а на разкриваща се божествена мистерия. Агнето е пожертвано, спасението е запечатано. И видя всичко, почувствах всичко, изживя всичко. Това преживяване не го унищожи, то го укрепи.
Именно там неговата непоклатима вяра е смекчена в огъня, буквално пред лицето на смъртта. И същата тази вяра ще бъде скалата, която ще поддържа много други, когато християнското преследване се засили. Присъствието на кръста е напомняне, че ученичеството не завършва с чудеса, то се доказва с болка. Жоао можеше да избере комфорт, сигурност, анонимност, но той избра присъствието и това го преобрази. Може би затова по-късно думите му ще имат толкова голяма тежест. Тези, които са били на кръста, виждат живота с други очи. То не просто оцелява, то озрява. И именно този тип духовна зрялост липсва в много сърца днес. Жоао ни учи със своя пример, че истинската любов не бяга от болката, тя я прегръща. И този тип любов е това, което оформя лидерите, укрепва църквата и трансформира историите. По това време нямаше нужда да прави речи. Неговото присъствие вече проповядваше. И оттам, от тази планина, той щеше да слезе с още по-голяма мисия – да пасее, да учи, да се съпротивлява. Защото след кръста щеше да дойде предизвикателството да се запази пламъкът на Христос жив, дори в свят, който се опитваше да го угаси. С възнесението на Исус на небето, учениците се оказаха изправени пред нова реалност – физическото отсъствие на учителя. Но апостол Йоан не отстъпи. Напротив, той зае мястото си на един от основните водачи на ранната църква. Той вече не беше младият чирак, сега беше наставникът. Той проповядваше с власт, поучаваше с състрадание и защитаваше вярата дори под тежестта на християнското преследване. Светият Дух, обещан от Христос, стана негов постоянен спътник през цялата мисия. Докато много християни се разпръснаха в страх от римските репресии, Йоан остана непоколебим. Неговото ръководство не беше направено от викове или политическа сила, а от присъствие, мъдрост и духовна твърдост. Пишеше, напътстваше, утешаваше. Дори когато ветровете на преследването духаха силно, тяхната непоклатима вяра поддържаше братята единни. И във всяко писмо, във всяко учение, той предаваше не просто учение, но сърцето на Исус от Назарет. Сякаш всяка негова дума носеше ехото на учителя. Но тази лоялност струваше и скъпо. Властите знаеха кой е Жоао, знаеха, че няма да се огъне, че гласът му е опасен за империята. По тази причина е арестуван, изтезаван, унижаван. И въпреки това той не се отказа, не млъкна. Силата на Жоао идваше от място, което светът не разбираше. Пламък, запален от Светия Дух, който никоя клетка не можеше да угаси. Неговото лидерство беше смесица от нежност и смелост, от любов и съпротива. Във време, когато нямаше храмове или религиозна свобода, църквата зависеше от хора като Йоан. Той беше стълб, един от малкото оцелели апостоли, които можеха да кажат: «Видях, докоснах, чух». Тази власт не идва от книги, а от пряк опит с Исус. И това придаваше тежест на всичко, което преподаваше. Гласът му се чу с благоговение и присъствието му, дори сред болката, донесе мир на църква в постоянно състояние на тревога. И именно тази твърдост превърна Йоан в заплаха в очите на Домициан. Императорът не можеше да позволи на един стар рибар да обърне тълпите само с историята си. Тогава решиха да му затворят устата веднъж завинаги. Но как да направите това на някой, който вече е преживял врящо масло? Отговорът дойде с изгнанието. Но това, което би било жестоко наказание, ще се превърне в сцена за божествено откровение, което ще промени съдбата на човечеството. След като оцелява във врящото масло, Джон е изпратен на изолирано място – остров Патмос. Намерението беше просто да накараме апостола да млъкне. Далеч от християнската общност, без контакт със своите ученици, той трябва да изчезне от историята. Но това, което Домициан не знаеше, е, че в самотата Бог говори още по-силно. Вместо мълчание имаше откровение. Вместо забрава имаше вечност. Патмос се превърна в мястото, където небето докосна земята по невероятен начин.
Именно в това изгнание Йоан получава божествени видения, които дават начало на книгата Откровение. Не е бил в храм, нито заобиколен от богослови. Бях сам, но свързан с Божия трон. Това, което видя и чу, надмина човешкото разбиране. 7 печата, 7 тръби, присъди, обещания, космически битки, всичко това разкрито на един верен стар ученик. Там Святия Дух вдъхнови всяка дума и светът получи един от най-дълбоките текстове в Библията. Джон не пишеше от страх, а от надежда. Апокалипсисът, въпреки силната образност, не е за унищожение. Той е за изкупление. Краят е този, който подготвя ново начало. И само някой като него, който е видял възкръсналия Христос, който е бил на кръста, който е познал рая още при живе, може да изрази с думи това, което никое око не е виждало. Изгнанието му се превърна в олтар, болката му се превърна в послание, самотата му създаде пророчество. Представете си сцената. Възрастен мъж, белязан от времето и преследването, с пергамент в ръка, пишещ със сълзи в очите и огън в сърцето. Това е изображението на Йоан на Патмос и именно там той потвърждава пред цялата ранна църква, че Исус не е бил победен от кръста, той царува, че преследването има край, че новият Ерусалим идва. Патмос не беше затвор, беше катедрала. И това, което се роди там, продължава да отеква и днес. Най-силното нещо във всичко това е да знаем, че дори в изгнание Жоао не е забравен. Бог го посети, Бог го вдъхнови. И той ни показа, че когато светът се опитва да ни накара да млъкнем, небето може да отвори устата си. Ако се чувствате изолирани, без глас, без пространство, спомнете си Патмос, спомнете си Джон, защото понякога най-невероятните разкрития се появяват на най-невероятните места и историята на апостола още не беше приключила. Ако има белег, който определя живота на апостол Йоан, това е неговата непоклатима вяра. Това не беше теоретична или далечна вяра, това беше вяра, изкована в огъня на преследването. Той видя как убиват другарите му, чу заплахи, почувства тежестта на самотата на Патмос и въпреки това остана. Йоан доказа, че истинската вяра не зависи от обстоятелствата, а от убеждението. Вяра, която се ражда от връзката с Исус от Назарет и става по-силна, дори когато изглежда, че всичко се разпада. Тази твърдост е вдъхновявала поколения християни да не се поддават на страха. Докато империята се опитваше да изтрие примитивното християнство, Жоао разпали отново надеждата със своите думи, писания и позиция. Знаеше какво е видял. Знаех, че Възкресението е истинско. Знаех, че Святия Дух все още действа, следователно нищо не можеше да го спре. Без врящо масло, без изгнание, без заплахи. Неговата увереност беше твърда, като основата на вярата, която помогна да изгради. Жоао не търсеше аплодисменти, статус или сигурност. Той се стремеше да остане верен. Във всяко писмо, във всяко учение животът му крещеше «Стой твърдо!» И собствената му история беше доказателство, че това е възможно. Той не говореше за теория, а за опит. Това преживяване с Исус от тайната вечеря до виденията на Апокалипсиса формира у него дух на любяща съпротива. Той се изправи срещу тъмнината с светлината на истината и тази светлина не можеше да бъде угасена. Днес мнозина са изправени пред различни преследвания, критика, отхвърляне, обезсърчение, лични кризи. Историята на Йоан ни показва, че вярата не е липсата на борба, а силата в нея. Че оставането в Бог не е лесно, но е възможно. Че дори когато всичко изглежда загубено, небето продължава да пише нова глава. Джон не просто оцеля, той победи. Той преодоля империята, преодоля самотата, преодоля времето и гласът му все още отеква като пророчески гръм в сърцето на църквата. И може би това е, което трябва да спасим. Вяра, която не рухва с бурите. Вяра, която устоява на топлината на света, както Йоан устоя на врящо масло. Животът му е покана за смелост,
вярност и несломима надежда. Защото в крайна сметка Йоан ни учи, че колкото и да се опитват да ни накарат да мълчим, ако сме твърди в Христос, животът ни ще продължи да говори до вечността. И така, след като се заровим в живота на апостола Йоан, любимият ученик, оцелял от врящото масло, пратеник на Апокалипсиса, остава въпросът: каква вяра е движела неговото пътуване? Готови ли сте да стоите твърдо, дори когато всичко около вас изглежда се разпада? Йоан ни учи, че е възможно да имаме вяра, която пресича времето, която устоява на огъня и която осветява дори най-мрачните дни. Не комфортът оформи историята му, а убеждението. И може би това е, което липсва на толкова много сърца днес – смелост да вярваме отвъд обстоятелствата. Какво би могъл да направи Бог в живота ви, ако кажете същото «да», което Йоан каза там в Галилея? Какво би се случило, ако пуснеш мрежите, които те държат назад, и се довериш напълно на божествения призив, дори без да знаеш къде ще те отведе? Жоао не беше супергерой. Той беше човек. Бях уплашен, уморен, ограничен, но неговата близост с Исус трансформира слабостите в сила, преследването в цел, изгнанието в откровение. Ами ако същото това присъствие, което придружаваше Джон, е достъпно и за вас днес, какво ви пречи да живеете такава вяра, истинска, дълбока, непоклатима? Не става дума за религия, а за взаимоотношения. Не става дума за статус, а за доставка. Сега зависи от вас. Вземете тази история и я приложете в живота си. Медитирайте върху това, което трябва да се промени, върху това къде Бог може да ви отведе и върху типа наследство, което искате да оставите. Йоан остави вечни думи, а ти какво ще остави след себе си? Ако това съдържание е докоснало сърцето ви, ако сте почувствали, че това послание ви говори по личен начин, тогава е дошъл моментът да действате. Абонирайте се за канала, включете известия и споделете това видео с някой, който има нужда от вяра, надежда и посока. Тук с всяка история ние се стремим да възродим връзката ви с Божественото, защото, подобно на Жоао, вие също бяхте призован за нещо много по-голямо, отколкото си представяте.